Здравейте! Аз съм Теодора Манкова, репортер от прес-центъра на Професионална гимназия по икономика Алеко Константинов. Днес ще интервюираме клуба по акробатика с ръководител Красимир Стоев. Представям ви един от участниците в клуба Даниел Стойчев. От колко време съществува клуба по акробатика? Нашия клуб по акробатика съществува от една година и половина, поради факта, че имаше много желаещи. Освен това, срещнахме подкрепа на нашата директорка Атанаска Мешелева и съгласието на господин Стоев да бъде ръководител на нашия клуб. Колкото ще се състои клуба ви? Нашия клуб се състои от 14 човека, които се стараят и влагат всичко, за да успеят. Срещате ли някакви трудности? Отначало всеки среща трудности, но с нашия клуб се опитваме да ги преодоляваме. Участвали сте в състезания или предстои ли ви да участвате? Да, аз и моят приятел и ние сме участвали на състезания по уличен фитнес. Този спорт се прилича с акробатиката, но в него няма треньори и всички съчетания се изпълняват на открито. Имате ли още нещо да кажете? Да, бих искал да честитя празниците на всички, които празнуват, и благодаря за интервюто. И аз благодаря и успех за напред. Господин Стоев, като ръководител на клуба, какво можете да ни кажете? Искам да ви кажа, че клуба ми носи голямо удовлетворение, тъй като момчета са много мотивирани и имаме пълната подкрепа на ръководството на училището. Какво ще пожелаете на участниците в клуба? Искам да им пожелая много здраве, успехи в спорта и весели празници. Благодаря, довиждане и до скоро! Тактика, да. Освен за футбол, това е тактика. Аз какво трябва да кажа?